Ето, че отново сме заедно и това, което ще ви покажа днес е как да си направите една ретро рамка с дантела. За целта са ни необходими следните материали. В случая ретро рамка от MDF ще ползваме. Теракотена паста. Тази специално е червено-кафява на Пентарт. Антични пасти ще са ни необходими, както и акрилна боя. Тук съответно четки и шпатула за нанасяне. Най-важното нещо, което ще ни трябва в случая е едно парче от старо перде. Взимаме го. Трябва само да си го нагласим как точно ще се отпечата самата паста. Поставяме го по този начин. Взимам пастата. Реално пердето ще ни служи като шаблон. Взимам малко от пастата и нанасям по този начин. Не трябва много да прекаляваме с наслагването върху пердето. Трябва да е равномерно нанесена. Може по принцип да си изрежете част от дантелата или от пердето в формички, които желаете. По този начин ще придадете още по-изразен релеф спрямо това, което сте си изрязали. Трябва да се стараете да не местите парчето, докато мажете с пастата, за да не се размазва. Ето, че го покрихме цялото. Сега ефекта, който ще се получи всъщност, ще е отпечатъка на пердето върху рамката. Така. Няма да изчакваме да съхне. Започваме да го отделяме. Ето така. И получихме ето тази рисунка. Вече изсушихме нашата рамчица. Ето. Сега ще положим акрилната боя отгоре. Ще ползвам черна, за да видите по-добре ефекта, който ще се получи. Трябва да покрия цялата рамка. Трябва да влезе боя навсякъде в неравностите. Ако се наложи, може отново да повторите. Така, почти сме готови вече. И сега, за да засилим процеса на съхнене, отново ще ползвам сешоар. Вече изсъхна нашата рамчица и сега ще положим вакс паста, както и антична паста, за да придадем наистина, да подчертаем релефа. Ще ползвам първо вакс пастата, като тя се нанася с пръст. Буквално ще погалим най-горния слой, ето по този начин, и започва да се откроява
самата дантела. Пастата е много приятна и на миризма също. С портокалова есенция е. Напълно безвредна, не дразни нито на кожата. Затова смело може да работите с ръце. Така по този начин си правите една прекрасна рамка за вашата ретро снимка. А може да ползвате и за декупаж. Сега ще сложим и малко от античната паста. Античната паста, разликата между двете е това, че вакс пастата се нанася с пръсти, с хубава миризма на портокал, докато при античната паста тя е на солвентна основа. Нейното нанасене е препоръчително е с четка. Когато е по-рошава четката, толкова по-добре. Желателно е да е с свинска четина. Ето така, дори леко си я разрошвам. Взимам част от пастата. Отново отнемам малко от нея и потупвам в краищата. Мога да сложа малко и в релефа, част от нея, за да придам и дълбочина. Не ползвам много от пастата, буквално на върха на косъмчетата на четката. По този начин вече затварям изцяло рамката, за да й придам един завършен вид. Въобще не е сложно за работа, не изисква много усилия, а като ефект се получава наистина страхотен. Както сами виждате, ето. Получихме една наистина красива ретро рамка с дантелен ефект.